басейн и едната страна ще умножим вместо по 2 по 1, защото този басейн няма таван. Лице намираме лицето на правоъгълниците, значи миналия път показвам какво беше лицето. Ето ви е развивката на купчето. Намерихме лицето на единия квадрат, на едната околна стена, плюс лицето на другата околна стена, плюс лицето на кое? На третата околна стена и на четвъртата околна стена. И след като им намерим лицата, използвайки височина, широчина и дължина, ето е съответно развивката. Това е околната върхнина. Това е лице. Намираме лице на правоъгълник и на квадрат, съответно в зависимост от това. Това е фигурата, извинявам се, много проблем с дъската. А тук търсиме всъщност колко събира той. А тук трябва да намерим съответно колко събира правоъгълният паралелепипед. Ще продължа от тук. Другото лице, което е лицето на пълната повърхнина, тя добре каза, че не намираме лицето на тавана на басейна, защото басейна няма таван. Чудесно. А ние търсим. Ето ви тук има едно аквариумче. Колко ли вода има в него? Ако имам по-голям цилиндър, ще го измеря, ама сега нямам цилиндър. Имам проблем. Не знам как да го измеря. Затова имам едно предложение. Тук ще ви предложа едно купче, което е с измерения 1 см на 1 см на 1 см. Вие от тези купчета малки, това сте го изработили в часът по изобразително изкуство, на една квадратна мрежа с размер 10 на 10, сте подредили някаква фигура по ваше желание. Като сте направили по колко купчета? 100 купчета сте направили в тази квадратна мрежа. Ето ви купче, което е 1 см. След това за домашно ви бях дала. Флавия е направила един чудесен куп, не че другите не са направили, който го е украсила. С какви размери? 10 на 10 на 10. Какво 10 на 10 на 10? 10 см на 10 см на 10 см. Кое е 10 см? 10 см дължина, широчина и височина. Така, ама 10 см мен не може да. Аз казах една друга мерна единица, която можем да използваме. 10 см на какво са равни? На 1 дециметър. Значи това представлява куп с ръб 1 дециметър. Това представлява купче от осия куп с ръб колко? 1 сантиметър. А големия куп, ако бяхме успели да го внесеме тук, който го направи по домашен вид и техника с госпожа Ивелена Александрова, колко е? 1 метър. Значи, мерните единици, които ще използваме, ще бъдат, има и 1 кубичен милиметър. Но него не мога да ви покажа. Значи, колкото на кибрителната клечка, съответно, бървото, в който се тряска горе-долу, той е толкова, даже е по-голям. Значи, ползваме 1 кубичен сантиметър, 1 кубичен дециметър и 1 кубичен метър. Превръщането на мерните единици ще бъде следващия час. На чиновете пред вас има показани. Тук съм подредила някакво тяло. Първото, до него е второто. Първото тяло до лилавия куб и второто. Първото тяло до лилавия куб. От колко кубични дециметра се състои? Преброете бързо. Първото. Тук това е първото. Колко кубични дециметра е първото тяло? Всяка група. Пребройте. Това е тялото само, без лилавия куб. Тук. Колко? Без куба. Без куба. Куба не ползвате. Колко? Колко купчета са? 4. 4. Второто тяло. Аз ще го покажа. От колко купчета се състои? 3. Добре. Ами това тяло не знам от колко. Кажете ми 20 на 20 на 20. Докажете ми го опитно по някакъв начин. Не знам. Справете се сами. Как действайте? От колко купчета се състои? Ставайте спокойно, работете. Какво стана? Какво стана? Само 4. 4 часа ли да са 4? Я ги служи за това да видиш колко. Не знам. Павлик, то ще съм живяла. Ти си ги приключила.
групите сега ги решавайте бързо. Така. Питам, елавото купче, голямото. От колко купчета може да се направи? От колко купчета? Една група съм видяла, която се се е ориентирала в обстановката. 9 какво предлага? 8. Защо 8? Вие как ги направите тези 8? Покажи ми, демонстрирай ми. Добре, точно така. Ето, 20. Чудесно. Вие не сте се справили, съжалявам. Вашата група, колко? Колко купчета? 8. Първата група, която се сети да обърне купчето, че е празно и да го напълни, бяха те. Значи те се справиха най-добре с поставената задача. Сега по изобразително сме изработили и още едно тяло. Интересуваме. Размерите колко бяха? 4. Колко? 4 дължина. Кубични сантиметърчета се побират в него. Чакаме да установите сами. Преценявайте. Колко кубични сантиметра се побират в това тяло? Има готови. 24. Защо? Защо, Василена, 24? Казаха вече 24. Защо 24, Васи? Защото ги умножихме по 2. Има 20 тялото. Има 24 купчета в тялото. Как ги преброите? Така поставите тялото и ги изброите. Как? Как ги изброите? Искам някой да ми обясни как ги изброите. Група, как реши? 9. Умножихме всичките измерения. Аз не мога да умножавам. Аз мога да броя сам. Както тук броите. Питам как го изброихте, колко са тук на това тяло. 5. Умножихме 4 по 3. 4 по 3. Защо? Защото на първия пласт имате 4 по 3. Да, и след това? Може да умножим по 2. Добре. Защото са 2 ред. Да, аз ще го сложа така, защото ще му помена ли обема? Не. И я ли го сметнете как? Дайте идея как да го сметна. Обърнете го така и го сметнете. Да, идеята. Как се получава така, колко му обема? 4 по 3. 4 по 2. Чакам отговор.